Следва нещо доста любопитно. Варненецът Пламен Георгиев е направил велосипедна стоянка до дома си. Там колездачите могат да направят малки ремонти на велосипедите си, да напомпат гумите си или да оставят колелата си за кратко. Пламен е направил всичко това безвъзмездно. Здравей отново, Галине. Много ми е интересно защо твоят събеседник Пламен е направил тази велосипедна стоянка и то безвъзмездно, явно в Варна липсват такива места и той е решил да подеме инициативата. Така ли е? Нещо такова? Явно е точно така. Карина, ключовата дума, може би въпросът е безвъзмездно. Това ще го разберем след малко. Но защо? Ето хипотетична ситуация. Варнец в центъра на града, например около пазар Чаталджа, колелото има някакъв проблем. Нещо, гумата ли, веригата ли, няма значение какво. И така, като мен си добутва някакси колелото до улица Цани Гинчев, до една градинка, която е позната на много хора тук в района. И какво намира? Един лек велооазис. Ето това представлява на разстояние от няколко квадратни метра. Така, има възможност първо да се заключи колелото. Ето на тези стойки. Тук колелото му ще бъде под постоянно видеонаблюдение. Така пише. Уверихме се, че е така. Има възможност да си напомпи гумите. Така, още една стойка за заключване. Нещо много интересно. Това е почина направи си сам копия на оригинална стойка за ремонти. Това е оригинала, това е българското копие. Върши идеална работа. Тук се слага велосипеда. Може би най-важното, ето го оригинала и инструкция дори кое как се случва. Най-важното. Един доста добър набор. Всъщност това са почти всички нужни инструменти, за да се направи на пътя ремонт на един велосипед. Катинарче, няма как. Трябва да има катинарче. Все пак сме в България. И още две отверчици. Видяхме. Защо обаче Пламене се стигна до тук? Наистина ли няма и защо ти реши безвъзмездно да направиш този малък велоазис? Добро утро. Идеята всъщност беше на един мой приятел, Здравко Василев от Велокопострем. Той в един разговор спомена, че подобни съоръжения се срещат и в Западна Европа. И аз съответно реших, че е възможно с минимални усилия и средства да го реализирам това нещо. И освен това смятам, че когато човек развива някакъв бизнес, е хубаво да прави нещо и за хората. Така че все повече хора да се радват на подобни неща. Малко ноу-хау да споделим. Ти не си ревнив към идеята си. Колко ти струваше всичко това? То е направено доста добре, но се личи, че с не много средства. Ами да ви кажа честно, не съм изчислявал. Наистина разходите са просто за някой друг спрей за боя. И всичко друго е общо стари материали и приятелска помощ. Така че не мога наистина да кажа точно. Съвсем минимална сума. Предполагам би се радвал, ако някой взаимства идеята, затова и Жоро толкова упорито продължава да я показва. Така е, бихме се радвали като част от, може би, едно вече така все по-нарастващо колездачно общество. Да, но все още нямаме велокултура в България. Всичко е процес. Така бихме се радвали да има все повече такива точки из града, не само из Варна, из цяла България, така че даже част от отзивите вече на хората, които сме разпространили снимки из интернет, са точно кога ще бъде направено подобно нещо в нашия град. Така че бихме се радвали да се копира, естествено. В крайна сметка това е много хубава идея като цяло. Колеги велосипедисти от другите градове, заимствайте спокойно, няма да бъдат търсени авторски права. От няколко седмици съществува това местенце. Използва ли се вече? Кое се използва най-много? Най-често се използва помпата, понеже може би доста често се налага да се допомпват гуми. Също така и тук татковците с децата идват да помпят топки за игра. Помпата е най-често използван инструмент. Стойките за велосипеди също се ползват за
заключване. Все пак казахме, че тук има и видеонаблюдение, така че хората могат да бъдат сигурни. Това е от Карина от малкото велоазисче в центъра на Варна, където видяхте, човек може да си остави колелото, да си направи някакъв малък ремонт, дори да седне, да си почини, да пие едно кафе. Малко приятно място за хора с велосипеди.